какво общество искате да живеете? Голяма част от световната икономика и капитализма базират на принципите пари, печалба, експлоатация. Но това ли е, което искаме всъщност? Всеки от нас носи отговорност за обществото, в което живее. Корпорациите и бизнесите също носят отговорност за обществото, за работниците си, за околната среда. Не само да не вредят в рамките на дейността, която извършват, а и да допринасят за благото на обществото. Корпоративна социална отговорност е, например, когато една компания организира почистване със служителите си. Това, разбира се, е за благото на обществото и за околната среда, но това не е социална отговорност в рамките на цялата дейност. Говорим си за социално предприемачество, когато компанията живее, действа, мисли, просто съществува в смисъла на обществото и за благото на околната среда. Тоест, социалното предприемачество е начин на живот за самата компания, начинът, по който тя функционира. Това е действащ принцип за нея, действаща философия. Специфична черта на социалните предприятия е, че инвестират минимум 50% от печалбата си в тяхната кауза. Добър пример за социално предприятие е Социално чайна във Варна. Тяхната дейност е свързана с осигуряване на първа работа и менторска програма за младежи от уязвима семейна среда. Защо е важно да подкрепяме дейността на социалните предприятия? Социалното предприятие е механизъм, който е изграден с цел да осигури благоприятна среда за развитието на обществото. Подкрепата на дейността на социалните предприятия не е само финансова. Давайки за пример отново Социалната чайна във Варна, всеки човек, който си купи чай, всеки човек, който организира събитие, всеки човек, който прекара време с нашите младежи, подкрепя каузата. Подкрепяйки социалните предприятия, вие сте тези, които допринасят за развитието на една по-социално ангажирана икономика.